Краят на работния ден дойде и е време с последни сили да приготвя вечерята на Джой. Единството, което ми остава е да си лепна тъжната физиономия на лицето, да запретна ръкави и базикам се. За всичко това са помислили не кой да е, ами куческата месарница. Единственото, което се очаква от мен е просто да избера с какъв вкус ще вечеря моят приятел тази вечер. Обожавам ги! Както виждате, изборът изобщо не е малък, но без да го мисля, грабвам буркана с плъшкото месо. След като се преборих с капачката, веднага ме връхлетя аромата на свежи зеленчуци и прясно плъшко месо. Само погледнете за какъв цвят става въпрос. Ето го и щастливият танц на Джой, тъй като няма търпение, затова ви оставям да видите как се наслаждава на тази вечеря. Айде,